Yes guys, there's a story daily uploads here. What the fuck? Aș grande бъда, то сме ретарди. Най-града да който е, махай го. Добре, малко чил така, гайс, малко чил. Не сме сен чил? 2 AM, what the fuck? Менго, майка ти е гей. Целта за играта е... Махни ми се от офиса, бе, брат! Николас Кейдж, W... По-скоро L... Николас Кейдж е W, не дей да го обичаш така. Добре. Някакъв руснак и някакъв руснак. Някой ми се е закал. Ужащите. Първо си ползвам флашлайта толкова много. Защото флашлайта ми е на 2. Пичовете май не виждат, ама флашлайта ми е на 2 батери. О, гайс, не знаете как им се игра тая игра, що е толкова ретарска. Мрази ама игра. О, the fuck. Ти май беше прекалено бавно. Исусе! Добре. Който не се съмне за мене е най-големия гей. Да? Болец. Махни са! Майка. Бре, как се стресва. Пич не са стресна. Не. Мама бе, ми падна камерата, брат. Колко минути записваме? 20. 12 минути. Да, близо. Значи, гайс, другото видео ще бия Night 5. Казвам ви. Проблема е, че чикаме троли тази тъпата курва и не знаех кога да си барна хуя на нея. Ама fuck you, чика, о. И това е всичко, гайс. Хайде, чао! Яо! Какъв втори тайдет ми говоря? Вот. О, чика, мисия, мърфа, чига. Сашо, брат, да инженерствам ли най-хубавия тъмнел на Freddy Nights? Нека познаеш, ще бъде Big Booty Markiplier, как Дик райдва чика. Че защо не минаме готов? То е умно. Пиша май слатна игра. Весел, брат, аз си сложих маската, брат. Сложих си маската и тая не се махна от вента. Добре, Сашо. Добре, Сашо. Point. Добре, Сашо. Добре, Сашо. Чика. Сашо! Jump scare. Сашо! Какво прави? Опа. I think you really gotta go. Just go. Добре. Just go. Куди си гледа с портал? Go. Just go. I think you really gotta go. Just go. Толкова ако не мъкнеш, ще получиш си достава от някаква точка. Добре, това е гол. I think you really gotta go. Just go. Това е гол. Обаче дропна гол палец още началото на играта, което е гуд за мен. Сашо, какво играеш, бе? Day. Нямаме инвайтниш ли? Няма си трябва кила, така че да. Добре. Тоско! Да. Чакай, че бъсвам от малко. Беско, къде си, бе? Тука. Хубаво, добре, ай, мъзка. О, Вреше. Стонг се ремов в бакранд. Undertale! Чай, Весо Undertale на 2,50. Не знам, аз нямам парите. Добре, както е, гледате ли? Трябва да забравим. О, what? Чисто за хайкам. Ма той хитер кама, аз стоих И... в Microsoft ям. Това е shit Чай сега. Колко стат? Пишете малко. Нешка по...
Тежката да виклинеш като монгола. И какво става, хора? Днеска аз съм Купър и ще играем и малко Garry's Mod с моите приятели. Има нова Big Guys 2015-та. Добавиха педофил Бера. Уау, наистина е. Тяко. Да. Аз обичам педофил Бера. И аз. Кой обичам да се игра с педофил Бера? My Shadowhex. Хек Shadow. Кой е Shadow Hex? Ще пиша и ти играем Minecraft. Да. Дето правим мод ревю. Някой да гра. Аре. Сега е лига. Няма. Ма я не ми вика. Влизаш рано. Да знам да деклайнвам, не? Влизаме сега. Сега са, тало више е лошо. Деклайнвам, брат. Благодаря. Раз, два, три. Какво? И сега имам брат Стърнс да сложа снименцата в Дяд. Моята. Опа, какво се пича ми прави базука, чакай да... Ало. Знаете ли какво е тъпото на Unregistered Hypercam? Какво? Ами че... Какво е, Сашо? Казах не. Ами тъпото е, че когато записваш и то ти го прави на AV файл и ти трябва да си го отковаш, да го конвъртнеш в MP4 и може да го отвориш. О, крап. Но това е лесно да само. Да, ма просто занимаваш да чакаш. О, shit. И трябва да сваляш колетито. Това се гледаш ли? Сега не мога. Моля те. Keyframe. Чай малко. Sound. Това съм много добра на тази игра. Добре, 5 куки генератора. Не дихаш и видео. Аз съм брат на нея, там да не идеята ми е брейнротната. Пише не се направи брейнрот. Брейнрот, TikTok и спатито. Го. What up guys? Nice, bitch. What up guys? Днеска ще играем League of Legends с моите другарче. Тук сме фьючеринг Epic Gamer 69, Пушар Алекс. Двамата най... Epic Gamer 69, Пушар Алекс в YouTube. И шаут-аут на Смирно Gamer 69, това са най-големите ютубери в България. Сега да продължава. Subscribe. Брат, чакай едно момиче да бъде с нас, ама май няма да видим. Тя ще ми се апачва. Брат. Добре, гайс. Пича, какво рекорда? Такова. Чакай. Мале, как се чува аудио, че го конвъртна? Как се чува, брат? Много ancient. Attention. Ами сега са чуете. Крис, брат, нещо си имам премер. Какво? То пък всъщност трябва да взема още един хард диск и смисъл трябва да се взема и тази чарджа да имаш, защото да славната и този хард диск. Ти знаеш, господина, колко хард диска има в компа? Колко? 3? Аз съм 5.
Много малко ще. Абе не бе, три хард диска, в смисъл, три хард диска. Аз не си ще се стора. На блъсканите хард диска. Ето го! Клипа, ето го! Дай му от. Тъй пича как? Има кой по дяловете има? И хард диска, брат. Не стигат. Има 750 вата PCU. Какво? Гаят. Майка се чуе, брат! Я ми ще екрана, бе. Ти се чуе, не видим. Гледате ли? Гледай. Що сте сподели? А, гледаш ли Стаско? Добре, тая игра не Да, лад. Виж? Той не се чува, лад. Сега ще втикнем продукто. Той не се чува, лад. Как не се чува, бе? А, знаеш, що не се чува? Пична се мисля по-плотно. Май трябва да си споделиш на ти. Не, защото съм гладно в... Николас Кейдж не е. Благодаря. На сватба, не в регистриране. Много крап. Той трябва да го сложиш регистриран. Ами някой път просто така става. Путин. Аз съм видял. Сега става да убия още. Бейст. Аз знам как му го правя. Това за една точка, добре. Отиваме там горе. Трябва да се запарква. Още ли лад? Ами да. Ти май си спусвал, ме я бейт. Аз съм много път. Тускър, транспарент. Сега трябва да стане. Сега ще стане, да. Ай, ме, това, що не... Два паза, гледай си, са PNG-та. Да, лад. Това ще стане. Ама да. I'm watching. Вижда ли са? Да. Да. Чува ли са? What the fuck? Спица на играта. Че е Купър. Аз помислех, че се чува по-яр рейп. Come here, bitch. Come here, bitch. Пича, аз едно ми говори от скайп. Come here, bitch. О, shit. Николас. Фредди Фазбер. Фредрик Дъглас. Фредрик Дъглас. Фредди Дъглас. Как го направи? Фредди Дъглас. Нещо от Може да се чуе, че е. Взявам да даде още един на 10 хук. Взявам да даде. Кучко, аз съм в чата, може да ме нарича Фредрик Дъглас. Писай, едно нещо с камера. Кот се цъка? Можеш ли? Не. Ама пускай. Саунд. Лесно ми на тази игра. Крис, значи ние сме в дуели с другия два срещу дуели. Да. Знам. И Това трябва е бъде да става добре. Добре. Бат, защо Пейнт е толкова 2 кила също тайско за... Paint е най-добрия едитор за снимки Change My Mind. За какво? За снимки. Аз много го ползвам. Аз когато искам Windows Movie Maker да се върне. Аз когато използвам колко не минаха? Quill Pen, за да обработвам снимки. Даже си нямам идея който. Аз ще един матч. Quill Pen. Не, смятам. Перцето пенч. Един матч стига за вас. Второ. Не забравяйте да се сабскрайбвате, да избирате другото, 2 пъти поне, без да спирате. Как ще сложа? Моите пати от The Boxing Hunter. Порно. Ще да не се И изформирал. чао, пускай тук. Да. Крис. Кускаш, момче. Чая. Ти мога да бягаш